Здравейте! Така, аз съм акушерка Радост Йорданова вече. Доскоро бях Радост Николова, но ми се случи 10-годишното чакане да стана Йорданова. Занимавам се, акушерка съм от много години. Преди това съм работила в болнична среда, в зала, на нормалните раждания. Влизала съм на секцио, но никога не ми е било страх секциото, но винаги ми е било страст кърменето и реално стажа ми като акушерка в болнична среда премина в това да се занимавам или с раждащите нормално жени, или с кърменето след това в отделение. Но тъй като установих, че нямам възможност и не ми се даваше и шанс да ви обръщам толкова внимание, колкото ми се искаше в болничната среда, така че вие да излизате кърмещи, тъй като сме малко на брой акушерки в болницата, а имаме доста друга работа. В крайна сметка аз реших да напусна болничната среда и да правя точно това, което правя. Това е да ви подготвям за раждането, кърменето, и след като родите да се погрижа за момичета, които са от Бургас, с домашни посещения, в които помагам да се стартира кърменето и първите грижи за новородено. Така че в момента основната ми работа е онлайн консултации, домашни посещения и за снимане на видеокурсове, които вече съм ги заснела и са пуснати в сайта ми. Основател съм на платформата Жена до жената. Ето това е платформата. Тук вътре може да прочетете за мен, какво съм правила, с какво съм се занимавала, кратка история за мен има, участията ми, някои от участията ми в телевизионната среда. И тук след това са консултации и домашни посещения. Може да си резервирате домашно посещение, ако сте от Бургас, или ако не сте от Бургас, онлайн консултации. Да ви кажа честно, онлайн консултации правя в цял свят. Вчера последната ми онлайн консултация вечерта беше с една жена от Норвегия. Изключително много стана, имате нужда от това. Другото, което съм направила, са ето тези, в тази графа видео и файлове. Може да намерите всички видеокурсове, които съм направила. Има и някои файлове, които са безплатни за вас, които просто искам да се запознаете с тях. Нещо като жест и малко намигване, да се чувствате добре. В промоции съм сложила различни пакети. От тези видеокурсове съм ги направила на пакети и съм ги сложила в графа промоции и оттам може да си вземете. Тоест в видеокурсовете, като видите в кой видеокурс какво се включва, след това в промоции може да си изберете пакет от 2 или 3 видеокурса или пък абсолютно всичките видеокурсове тук. Понеже днес, тази седмица е Световната седмица на кърменето, аз съм се подготвила и с подаръци за вас под формата на сериозни отстъпки, като аз не съм фен. Признавам си, сега тук ще се пусна камерата да ме виждате мен. Признавам си, не съм фен на тази седмица на кърменето, тъй като ми се иска всички да обръщаме внимание на кърменето целогодишно, както го правя аз. Всекидневно само това правя, основно. Значи, повечето ми клиенти, пациенти, както искате, за мен са даже приятелки вече, са във връзка с кърменето или с раждането и първите грижи за новородено, но най-големия процент е да работя за кърмене. Забелязвам, че едни постове сега се въртят и социалните мрежи, видиш ли колко е важно кърменето, на едни хора, дета цяла година нищо не правят за кърменето и аз мърморя по техен адрес, защото за съжаление в болнична среда, дали от липса на знания, дали от липса на време или от липса на желание, вие не получавате в повечето болници
не получавате адекватна подкрепа в кърменето. Тук има някакъв дълъг коментар, ще го прочета. Благодарение на всички видеа в YouTube и закупените курсове първи гриж за новородено, успешен старт кърменето. Кърмя успешно след секцио и съм уверена в грижите за бебето. Радост, обичам те. Оля Димитрова, честито! Това ме кара да се усмихна. Знаете ли, вчера имах изключително тежък ден. Ама много домашни посещения, едно след друго. Започнах с онлайн консултация сутринта рано в 8 часа и последното ми домашно посещение се прибрах в 5:30. Видях едно съобщение от жена, която ме моли за консултация. Имаше възможност, тя си беше резервирала за след 2 дни консултация, но тъй като вече е родила и има проблем с кърменето, я изместихме консултацията за снощи в 6:30. Аз съм вече тотално изморена. Вярвайте ми, чудих се дали ще се справя и как точно ще й помогна на тази жена. В крайна сметка сложихме бебето. Тя е на 8 дни родилка. Каза, че това са и най-кошмарните 8 дни, защото не е успяла да си сложи бебето на гърда, защото се е разранила 2 пъти за раната до кръв. За 8 дни 2 пъти е успяла да си ги разрани. И беше се отчаяла. Да кажем, 20 минути след началото на консултацията и бебето случеше и на нея на устата й се появи такава усмивка. Аз, въпреки че бях тотално изморена и се чудех дали ще се справя с тази консултация вече, аз се заредих с толкова много енергия, че имах сили за още работа. Така че да, ето тези съобщения и това, което ми се случва по време на консултацията и по време на домашното посещение, ме правят жива и готова да съм тук сред вас. Така, да се върнем, защото момичета по принцип лайфовите са ми доста дълги, но днес отново ми е тежа графика и няма да е много дълъг лайфа, затова ще се опитам, колкото да съм многословна, колкото и обичам да говоря, днеска да съм стикована и да карам направо по темата, за да може да ви дам повече информация и да мога след това да си свърша и другата работа, защото графика е пълен. С бебче на почти 2 месеца, на Делчева, добре. Така, сега, това, което тъй като гледам, сте много. 130 зрители в момента. Благодаря за уважението и за това, че сте влезли да гледате на живо. И винаги, когато, понеже това ще си остане и в YouTube, винаги в платформата остава и запис от лайфа, но за тези, които гледате на живо, ще имате отстъпка за абсолютно всички пакети, които са тук, видеокурсове. И отстъпката е Live 30, тъй като само по време на лайфа и за 1 час след лайфа е тази отстъпка. Само секунда да ви го напиша. Това ви отстъпка по време на лайфа и 1 час след лайфа. И тази отстъпка важи за всичко, което намирате ето тук в графа промоция. Освен, че са си промоционални цени, тъй като са пакети, имате и 30% отстъпка от цената, която виждате, което ще рече, ето примерно, хващаме, ще говорим за кърменето, ще хвана пакета кърмене от А до Я, който включва двата модула на кърменето, успешен старт в кърмене, проблеми и решения. И като въведем промокод LIFE30 от 90 евро, вие спестявате 27 евро и го вземате за 63 евро. Но след като го вземете, искам да уточня нещо важно. След като си вземете някакъв пакет, за това, задължително след това влизате в видео и файлове и се присъединявате към всеки един от курсовете, който е включен в пакета. Ето вижте сега, в моя профил, тук в успешен старт в кърменето излиза вие сте участник. Значи аз съм се присъединила към този пакет. Към този курс. Този курс първи грижи за новородено завършено. Значи съм го завършила, но все още мога да гледам всички видеа. И
някъде, ето тук, дневник за захранване, сега не ми е включен в пакета, но не съм се присъединила, но виж какво излиза в цена. Включен в плана ви. Значи само трябва да дам присъедини се и вече ще мога да гледам дневник на захранването. Това е за по-големите бебета. Така че, когато си купите пакет, задължително след това влизате в видео и файлове и се присъединявате във всеки един от курсовете, който е включен в пакета, и се може да се присъедините и към тези, които са безплатни също. Така, това е за моя сайт и за това, което ви предлагам. Сега започвам с кърменето. Момичета, както и да родите, дали нормално или секцио, кърмата стартира с раждането на плацентата. Нали знаете, първо раждате бебето, няколко минути след това се ражда плацентата. Тъй като плацентата е органа, който храни бебето по време на вашата бременност. През плацентата минават всички нужни вещества за бебето, след това през пъпната връв и отиват към бебето. Когато падне плацентата, когато тя се роди плацентата, се променят рязко хормоните във вашето тяло. Изведнъж от хормони, които са пазили бебето и са хранили плацентата, се променят и стартира лактацията. Тя се произвежда кърма, започва да се извлича коластра в първите дни. Момичета, веднага след раждане е безценно. И за помпата ще обърна внимание. Ето, пиша си я. Помпа на Стефани Стефанова. Добре, и за помпата ще говорим. Най-важното и най-доброто за вас и за бебето е да осъществите първи контакт с бебето възможно най-скоро след раждане. Ако може това да се случи ако сте родили нормално, ще се случи още на родилното легло. Веднага след раждане, след като прегледат бебето, то проплаче хубаво. Даже в други страни, директно от раждането и се дава веднага на майката. Тук още не можем да се преборим с това, но поне след като неонатолог прегледа бебето, могат да ви го сложат върху вас. Бебетата са уникални. Те, сложени върху вашите гърди, сами намират път бавно и стигат до гърдата ви. Без много трудности. В първия 1 час, според СЗО, е златният стандарт в това да си сложите бебето на гърда. Аз лично казвам първите 2 часа и веднага се обосновавам защо. Защото според българските правила в болниците, всяка жена, която ражда нормално, първите 2 часа изкарва в родилна зала. Там е под строго наблюдение за кървене, за раждане на плацента, след това за оглежда плацента, за кървене, за възстановяване и така. И след това се пренася в стаята, в която ще бъде настанена заедно с бебето. Тези първи 2 часа са най-важните, в които да си сложите бебето върху вас, да успокоите неговото дишане, сърдечния му ритъм, емоционалното му състояние. Бебето преживява много емоционално и физически и емоционално се натоварва за самото раждане. Микаела ще сгажа и за помпата, и за близнаците. Така. Но, за съжаление, в много болници и при нормално раждане ви разделят с бебето, да не говорим при секцио, там почти категорично виждате бебето за малко, най-много една целувка да успеете да се размените и ви разделят с бебето. По някакви си причини аз не ги подкрепям, не ги разбирам, но за сега това е положението. Но моя апел към вас и моята молба е, вчера на друга консултация, която правих, на момичето и предстоеше раждане и тя казваше, има ли смисъл да си изисквам тези неща от родилното, нали знам, че няма да ги получа. Да, момичета, има смисъл. Ако вие
тук 150 зрителя, си изискате да имате първи контакт с бебето, да не бъдете разделяни с бебето, да имате възможност да си сложите бебето на гърда веднага, да имате отложено клампиране на пъпната връв и още други неща, които са много важни и които в България все още не са стандартна практика, може на вас да не ви се случи, но ви гарантирам, че след няколко такива искания към болницата и към екипа, нещата започват да се случват бавно и полека. Защо? За съжаление, вие сте пари за всяка една болница. Такава ни е здравната система, без никой да се обижда. Говоря искрено и направо, че всяка болница вас ви разглежда като финанси и се борят за всяка една от вас. Без значение дали е частна или държавна болница. Болниците са на издръжка спрямо работата, която извършват. Тоест, ако вие искате да имате първи контакт с бебето непосредствено след раждане, искат 5 момичета, няма да го получат. Обаче, ако в другата болница това се случи, защото те искат да бъдат по-напред, с една крачка по-напред пред конкуренцията, ще започне плавно да се случват в другите болници. Пример давам. Домашните посещения за град Бургас, едната частна болница в град Бургас, болница Умбал Дева Мария, ги направи безплатни за всичките си техни родилки от мен. Това е една крачка пред конкуренцията в другите болници в град Бургас. Просто собственика на тази болница, след разговор с мене, решихме това. Той ми плаща на мен домашните посещения, като аз му ги отчитам колко съм направила всеки месец, а за родилката домашното посещение е безплатно. Ето това, защото е ясно, че грижата, акушерската грижа трябва да продължи и след раждане. Тогава, когато сте вкъщи сами с бебето и се чудите кое е правилно и кое не, няма как, трябва да има и акушерка до вас и в много страни има тази акушерка. Вече има и в Бургас. За родилките на Дева Мария е безплатно, за всички останали си резервирате домашно посещение през сайта, там където ви показах консултации и посещения. Надя, има възможност за консултация. По телефона е трудно, тъй като аз консултациите обичам да ги правя с видео, за да виждам какво се случва и вие да виждате какво ви показвам. Така че консултациите задължително са с видеовръзка, линк, който получавате веднага след като си платите и резервирате онлайн консултация. Ако просто искаш разговор с мене и има нещо, което мъничко да го решим и да го наблегна, да го поправим, да, може да се чуем по телефона. Ще взема да ви запиша тук. Но моля ви, момичета, много трудно говоря по телефона. И къде мога да ви пиша, за да се разберем? Надя, можеш да ми пишеш в сайта ми. Виж сега, ето тук, сега отварям, ето тук, виж къде има възможност за чат с мен. Ето тук в сайта можеш да ми напишеш за какво става въпрос, ще преценя дали наистина трябва да се чуя с тебе по телефона или какво трябва да направим. Тук в този чат винаги отговарям, аз сама си поддържам сайта, не се притеснявайте, просто някой път се забавям с отговорите, предвид, че не стоя на телефона. Здравейте, аз родих в Дева Мария. В Бургас на 14 юли, но тази информация за консултацията не ми беше предоставена. Как може да се свържем с вас отново за консултация? Петя, 14 юли, да, можеш. Консултацията е 1 месец след изписването, така че можеш. Петя, пиши ми или в Инстаграм, или в Месенджер, или в сайта, за да мога да ти кажа кога мога да дойда на консултация. Да, можеш да се възползваш все още от това. За съжаление, нещо, което се случва, за което не е виновен собственика на болницата, е, че персонала му, който би трябвало да ви уведоми за тази услуга, някак си забравят.
Надя, добре, сподели си какъв ти е проблема и аз ще ти кажа дали ще ти помогне или не. Няма проблем. Само ми сподели какво те притеснява и аз ще ти дам насоки или ми пиши къде. Значи, момичета в TikTok в съобщения не отговарям, защото там са изключително много. Много ми е трудно. Старая се в Messenger и в Instagram на лични съобщения да отговарям, но се старая. Казвам, че някой път се забавям с няколко дни. Наистина физически не успявам, но се старая винаги да получите отговор. В сайта си задължително отговарям възможно най-бързо, а всички, които сте минали през мен като домашно посещение или онлайн консултация, задължително получавате моя телефонен номер, така или иначе се чуваме, и с вас поддържам връзка през Viber. С домашното посещение или с онлайн консултацията не приключва нашата връзка, тя ти първа започва като цяло, така че ние продължаваме да си пишем, да се чуваме, някои пъти да се виждаме чрез различни платформи. Така, давайте, връщам се пак на кърмената. Аз ви казах, че съм много многословна, моля ви се. Така, когато сте разделени с бебето, за съжаление се случва, моля ви запомнете, при първото ви събиране с бебето, съблечете бебето по памперс и го сложете върху вас, кожа в кожа. Вие махате нощницата, бебето по памперс и върху вас. Това ще уравновеси дишането на бебето, ще помогне за извличането, тръгването на коластрата. Ако не сте разделени с бебето, в първия ден, първите 2 часа бебето е на гърда, суче, то само ще си захване. Колко ще суче, колко ще ближе, но какво направи в първите 2 часа, това е момента на щастие, на спокойствие, на уравновесяване на вашите емоции, и за вас е емоционално, и за бебето е емоционално. След това в първите 24 часа бебето ще спи малко повече, по-малко ще иска да се храни, но когато поиска, отново го слагате на гърда. Това са първите 24 часа, в които вие и бебето се научавате, бебето привиква към вас, започва да суче, диша и гълта, 3 неща, които трябва да прави едновременно. Затова и коластрата е гъста, лепкава течност, която излиза на капки и е абсолютно възможно вие да не я видите, тъй като механизма на сучене на бебето е чрез вакуум, който прави на гърдата ви и така успява да изкара макар и малките 3 мл коластра от гърдата ви. А тя е толкова малко и толкова гъста и хранителна, точно защото бебето трябва да се научи едновременно да диша, да гълта и да суче. Нещо, което ние към днешна дата не можем да направим. Важно е за бебето да може да се... То му е вродено, но да започне да го прави на гърда. Та в първия един ден може да сменяте различни позиции, гърдите ви са все още меки, лесни за оформяне и сега ще ви науча как да подадете гърдата на бебето, така че то да направи този вакуум. И е много важно, за да не си разраните гърдите, да подадете правилно гърдата на бебето. Това, което трябва да виждате отгоре, когато сложите бебето на гърда, е ето тази гледка. Брадичката трябва да е забита в гърдата на бебето, а нослето да е отпушено. Как се стига до тази гледка? Сега ще пусна другата камера. Само секунда, че имам... Налага се да я рестартирам, за да тръгне. Нещо пак имам така. Сега... защо не я виждате тази камера? Интересно. Така де, добре. И днеска ще го караме така явно. Добре, ще... Виждате ли ме? Да, виждате ме.
Така, момичета, сега, това, което е важно да направим. Да позиционираме бебето на гърда. Важно нещо. Когато сложите бебето на възглавница, примерно. Сега, аз харесвам два вида възглавници и ги препоръчвам. Едната възглавница е тази, която е под формата на чувал дълъг и е вътре пълна с семена. Защо я харесвам? Защото реално, натрупвайки семената в единия край на възглавницата, тя става висока и твърда. Разпределяйки семената по цялата дължина на възглавницата, тя става по-мека и по-ниска. Това е важно, да може вие да си определите дебелината на възглавницата спрямо вашите гърди и спрямо бебето и големината на бебето. Друг вид възглавница, който харесвам и използвам като ходя на домашни посещения, това е възглавницата Матея. Само секунда. Възглавницата Матея, между другото, снощи видях, че Ася Демирева е пуснала код за отстъпка на възглавниците Матея сега за седмицата на кърменето, така че може да погледнете и нейните възглавници. Аз лично, пак казвам, на всяко домашно посещение използвам, тъй като лесно намествам бебето с нея. Разбира се, че пробвам с наличните домашни, защото като се тръгна с възглавницата, майката трябва да може да кърми, но ако няма подходящи домашни възглавници или има някаква особеност в уста на бебето или в гърдите на майката, прибягвам към Матея и след това семейството си я закупува от магазина. Така, сега, поставянето на гърдата. Когато сложите бебето на възглавницата, без да си пипате вие гърдата, тя просто си стои свободно, бебето е сложено, трябва бебето и зърното ви да бъдат на една и съща височина и носа и зърното ви да бъдат едно срещу друго. Не трябва бебето да е насам, не трябва и бебето насам да си измествате гърдата. Защо? Защото то хубаво, виж си хваните, особено ако имате големи гърди. Ще си хваните гърдата и ще я изместите към уста на бебето. Само че в момента, в който я пустите тая гърда, тя почва да се измества, на бебето му се налага да държи гърдата с лицева мускулатура. Това е трудна задача. Не може, нали се разбрахме, трябва да суче, да диша и да гълта, а вие го задължавате и да я държи тая голямата гърда с мускули. Не става. Затова, първо важно нещо. Слагате бебето на там, където гърдата стои спокойно, без вие да я държите. Второ важно нещо. Бебето не се хваща така. Бебето се хваща така. С тази ръка тук отзад за тила. И да можете да местите бебето към гърдата и назад. Следващо важно нещо. С ръка оформяте порцията, която трябва да предадете към бебето. И така, изненада. Не хващате гърдата тук отстрани. Не хващате така като цигара. Не хващате така. Хващате си гърдата, моля ви, запомнете. Хваща се гърдата тук отдолу. Отдолу този палец, това, което прави, е да насочи зърното към нослето на бебето. Стискате отдолу, насочвате към нослето, започвате да галите, ето така по горната устна на бебето. Бебето в този момент си отваря устата, т.е. е още на разстояние от гърдата ви, отваря си устата и вие едновременно с двете ръце. Сега първа тази ръка, която държи гърдата, прави това движение, завърта гърдата на долната челюст на бебето. А тази ръка, която държи бебето, засилва буквално бебето към гърдата. И се получава така. Държим, бебето отваря устата, штрак, тази ръка прави това, тази ръка прави това. И се случва, че бебето захапва голяма захапка. И в крайна сметка, когато го направите това, ето така, штрак, трябва отгоре да виждате тази гледка. Гърдата, тук чакай, ще моята смачка, гърдата трябва да е ето така, забита в брадичката и нослето да е отпушено. Имате ли тази гледка отгоре,
значи бебето е захванало дълбоко и суче адекватно. Имате ли тази гледка, значи бебето е захванало само зърното и не суче. Зърно кърма не пуска. Затова казвам, че това, че нямате зърна, не е проблем в кърменето. Моята тази гърда е с изпъкнало зърно. Другата ми гърда, не знам къде е, че кучето ми май е открадна. Другата ми гърда няма зърно, то е хлътнало. Но зърното служи само за ориентир. Трябва да подадете ето тук от ареолата. Дълбоко захващане на бебето, за да се случи кърменето. Колкото и да е голяма гърдата, не трябва да се налага тук да притискате с пръст, да му се отпушва носа. Така, това се случва, това цялото разиграване. Обръщам другата камера. Съжалявам, че така, но... Така, ето я другата камера. Това цялото нещо се случва в първи и втори ден след раждане, когато гърдите ви са все още меки, бебето е спокойно и може по цял ден да изкарате на гърда. Това, че бебето суче често, постоянно, не означава, че нямате коластра и че бебето е гладно. В първия ден е важно бебето да има едно изхождане поне на мекониум. Това е едно черно кафеникаво ако слузесто и да пиша. Има ли ги тези неща? Добре, всичко е наред. Александър ще ти отговоря след мъничко. Така. Но първи, втори ден, трети тък му са нагласят и си казвате, ето, научих се, бебето суче и идва трети, четвърти ден след раждане. Бомба падна! Гърдите ви изведнъж стават супер тежки. Упъната кожа, зачервяване, болезненост. Става, не ми говори. Общо взето, вие тогава си казвате, ето слези ми кърмата, готово. Да, готово, ама не баш. И за съжаление, най-големия проблем е, че вероятността да получите най-грешния съвет за този ден от кармаческия ви стаж е да сложите топъл компрес. Момичета, между трети и пети ден след раждане получавате отток на гърдите. Те стават болезнени, зачервени, отточни. Това са трите признака на възпалително състояние. В медицината се казват рубор, долор, каур. Когато имаме предвъзпалително състояние и имаме тези три признака на възпалението или поне два от тях, а това е отток и болка, може да няма зачервяване, никога в медицината на възпаление не слагаме топло. Винаги слагаме студено. То не е възпаление, то е предвъзпалително състояние. Студения компрес първо облегчава болката. Второ, в гърдата ви няма мускул, но има микромускулатура на обвивката на млечните канали, която студеното я кара да се контрахира тая микромускулатура, т.е. да се съкращава и да изтласква млякото. Хем получавате облегчение, хем получавате по-лесно извличане на кърмата от гърдата ви. Та запомнете, в този ден, в който получите отток и болка в гърдите, слагате студен компрес. Има прекрасни компреси, които са със специален гел вътре и когато ги замразите в къщи, ако предположим, че раждате в болница, в която няма да ви съдейства да ви дадат студен компрес, въпреки че във всяко родилно отделение има
замразени бутилки в фризера, защото ги използваме. Знаете ли кога използваме леда след раждане? Леда след раждане го използваме, ако искаме матката на жената, която вече е родила бебето, родила е плацентата, да се контрахира, да се свие, т.е. да затвори раневата повърхност от плацентата и да намали кръвотечението. Ако има много силно кръвотечение, слагаме на корема на жената торба тежка и лед. Защо лед? Защото да се контрахира. Така че признаваме, че студеното контрахира, ама го забравяме за гърдите. Така че във всяко отделение има, но не навсякъде ще ви дадат. Затова вземете си компреси. Какви компреси? Като напишете в Google компреси за гърди, излизат. На Кампъл има на Медела има такива компреси. Дори да не си вземете такива компреси. В бутилки от 0,5 минерална вода да замразите няколко бутилки във фризера и таткото да ви ги носи 2 пъти на ден, да ви ги сменя, е достатъчно, защото нас не ни трябва истински лед, на вас ви трябва студено, но като дойде лед, увивате си го в една хавлияна кърпа, слагате си го на гърдата и то стои студено няколко часа, след няколко часа ще донесе друга бутилка. Но и компресите, между другото компресите, повечето от компресите стават както за топло, така и за студено. А топло ще ви трябва за бебето, когато започнат коликите. Искам само за секунда да си затворя прозореца и да си пусна климатика, че ми стана много топло. Когато започнат коликите на бебето, ще ви трябват топлите компреси. Същите компреси, които сте използвали за компрес на гърдите, може да ги загреете и да ги сложите в пеленкаловити на коремчето на бебето. Секунда, че климатика ми не тръгна автоматично. Да си го пусна ръчно. Пуснах си го. Така. Студен компрес. Намерете ги, вземете си или шишета. В крайен случай дори и студена кърпа напоена със студена вода също ще ви свърши работа. Ето да, Краси, отговарям. Също ще свърши работа, просто ще е една идея по-лек ефекта, да кажем, но да, със сигурност ще облегчи. Докато дойде таткото да донесе лед. Така че да, и кърпа със студена вода ще ви свърши работа. Това е за да облегчите гърдите. Кога обаче да сложите бебето на гърда? Чак когато ето тук около ареолата стане достатъчно меко, че да може да оформите тази щипка. Ако гърдата ви е толкова опъната и подута, че вие не може да хванете така да смачкате, няма и бебето да може. И тогава това, което прави бебето, е да хване зърно, ако има. Ако няма зърно, нищо не хваща и прави едно такова движение само. Така че не, когато е така опъната гърдата, подута и опъната кожата, не слагате бебето, първо умекчавате с студен компрес и с лек масаж, ето така, от всички страни, завъртате пръстчетата, ще умекчите около ареолата и ще може да подадете на бебето, защото това, което обясних как се подава на бебето, е най-важното нещо, което трябва да направите. Не са ли умекнали ареолите, не слагате бебето. Идва ред да си поговорим за помпите. Аз ще ви кача и линк за помпа, която съм ви харесала. Аз съм я харесала, защото съм я видяла в няколко семейства, в които съм ходила на домашно посещение. Ми е харесала помпата. Аз ще ви кажа защо, какво търся в една помпа. За да ми хареса една помпа, може би най-важното нещо за помпата е тя да бъде в комплект с различен размер на крайници. Тъй като помпата
Само да видя. Тук съм си харесала две. Това е мамкози. Аха, ето този може би. Е другия линк. Тъй като много ми се случва да намеря жени с разранени зърна не от бебето, а от помпата. И това се случва, защото не си избирате помпа, която да е подходяща. Опа, тук допуснах грешка, като ви копирах линка. Секунда, че тук ще стане проблем. Че тук ви подготвям. Знаете ли още нещо правя за вас? Подготвям ви. Аз съм пуснала списък за пазаруване. Но ви подготвям, освен списък за пазаруване, ви подготвям и на списъка, но да има и линкове към, ще не е просто да пише помпа, ето я помпата, да. Това е нещо, което искам да ви пусна. Веднага ви го пускам тук. И сега това е бюджетния вариант на помпата, който аз харесвам. Ще отговоря на въпроса дали е задължително. Така, това е бюджетния вариант на помпата. А пък ето това са други два варианта на мамкози, които са скъпички. Сега този бюджетния вариант аз съм го харесала, защото съм го видяла. Той да кажем, че е имитация на мамкози. Ето, пускам ви ги и трите. Общото между тези три помпи е, че идват в комплект с различни размери фунии, които се слагат на вашата гърда. Фунията на помпата трябва да е толкова голяма, че зърното вътре да няма триене в силикона и да обхваща част от ареолата. Но същевременно, като се издърпа зърното, то да не се трие в силикона, за да не се разранява. Затова си харесвам електрически помпи, в които са в комплект с различни накрайници, защото ми се е случвало за хубави помпи да търсим друг размер на крайник, фуния и да е голямо търсене и намиране, когато установя, че гърдата е разранена от помпа. Дали е задължително да си купиш помпа? Не е задължително, защото реално, ако всичко ти върви с кърменето супер страхотно е така, както го разказах, може да нямаш нужда от това да използваш помпата. Аз не съм фен на изречението. Тук с големи букви, сега трябва да го напишем. Изречението цеди след всяко кърмене, не го приемайте за вярно. Това не е вярно. Изцеди след всяко кърмене, го употребявам, когато искам да увелича кърмата на някоя жена по някаква си патологична причина. Ей така профилактично да се цедите кърмите, за да имаш повече кърма, моля ви не го правете, защото хиперлактацията, която чука на вратата, е супер страшна. Много ми е трудно да се справям с хиперлактациите, много са неприятни за вас като усещане, много проблеми водят след себе си и от отказ от кърмене. Многото кърма е второ на място по отказ от кърмене. Така че не цедете след всяко кърмене, ей така профилактично. Така, но все пак, аз като един човек в 21 век живеещ, ние не можем да се отдадем изцяло на бебето. Имаме други задачи, колкото и да не се иска. Но не може, и за това е хубаво поне да имаме една ръчна помпа. На Медела, видях въпроса, на Медела ръчната помпа е добра, но имайте предвид, че много трудно за нея се намира фуния. Вижте размера на фунията, милиметрите, измерете се зърното, в дъното се измерва зърното в основата си. Ако тази фуния е подходяща за вас, идеално Медела помпата ръчната е хубава. За такива тук нещо
стана да... хубава е за такива извънредни ситуации. Защото един път ще ви се наложи да се изцедите, да отидете на фризьор, трябва да имате помпа. Моят опит с кенгуру е изключително лош, много слаб вакуум и кофти приставка. Сега, аз лично кенгурото го харесвам между другото, но и те имат драма с накрайниците. Точно поради тази причина харесвам помпите с различни накрайници, защото лошия вакуум пак идва от размера на фунията. Ако е голяма фунията, може да има и лош вакуум. Така че комплектите са добър вариант. Така, тези, понеже записа остава в YouTube, но мисля, че коментарите изчезват, затова изкарайте си тези линкове, които ви ги пращам и си ги отворете в браузъра, за да си ги имате. Защото аз след това най-вероятно ще се опитам да кача и запис от видеото, но не съм сигурна, че ще успея да е днес. Най-вероятно няма да успея да е днес, че пак казвам, много ми е тежък графика за днес. Но ще се постарая да поне до вечера, нощес или утре да свърша тази работа. Сега, момичета, стигнахме до момента с помпата и се разбрахме, че помпа не се използва след всяко кърмене. Помпа се използва при случайни ситуации или ако след разговор с мене сме говорили или с някой друг консултант, сме разбрали, че трябва да увеличим кърмата. Най-добрата помпа е бебето. Дори в този ден, в който имате отоки и използвате студени компреси, слагайте бебето. Сега, другия проблем. Аз тук съм си отбелязала какво трябва да ви говоря. Първите дни го уточнихме. Свикване на бебето, успокояване, коластрата. Да се върнем на момента, в който евентуално ще ви разделят с бебето. Когато вие родите, вие отделяте коластра. Коластрата, както казахме, е 3, 5, 7 мл. Коремчето на бебето, стомахчето на бебето също е толкова голямо. Обаче, ако вие сте разделени с бебето 24 и повече часа, бебето ще бъде нахранено с шише и с адаптирано мляко. Адаптираното мляко няма адаптирано мляко, което в размера си 5 мл да носи хранителните вещества, от които бебето има нужда, за разлика от коластрата. Коластрата е точно толкова хранителна. И така колегите хранят бебето с едни 10, 15, 20, да кажа, че и повече милилитри, и реално вие се виждате с бебето си на втори, трети ден и имате коластра 5-7 мл, а пък бебето вече има стомахче 15-20 мл. И тогава какво се получава? Вие го слагате на гърда, бебето суче, яде и като хранителни вещества това са му достатъчни, само че като усещане за глад това не спира усещането. Знаете ли, бебето иска да суче не само когато е гладно. Бебето не усеща глада като глад, както ние. Нас като ни къркури коремчето и знаем дали сме гладни, дали сме жадни. Бебето обаче, вродения му инстинкт за справяне с ситуациите е, че при всеки дискомфорт бебето търси да суче. Защо помагат залагалките, бебероните? Ами защото самото сучене, механизма на сучене на бебето отделя хормони. Моля, линк за помпите не е дошъл. Не, качи се по-нагоре. Има го линка. В 10:41 съм го пуснала линка. Да, качи се по-нагоре. Като кача видеото, ще кача и линковете също. Но пак казвам, не гарантирам, че ще го направя днес. Даже гарантирам, че няма да успея да го направя днес, но утре ще дам всичко от себе си. Бебето търси да суче във всеки един дискомфорт, който изпитва. Дали го е страх, дали е гладно, дали е жадно, винаги ще прави сукателни движения. Самото сучене
На бюджетния вариант излизат доста видове. Така ли? Пак ще го... добре, пак ще го кача. Секунда. Сега. Тук ще го взема от тук, че го бях. Така. Така, я сега да видим дали ще ви го кача. Така. Това трябва да е. Я да видя какво ми излиза. Не, това е мамкозито. Добре, пак следващото сега ще ви кача. Така. Да, верно така излиза. Добре, дайте ми малко време да видя. Аз трябва да го намеря пак. Аз ще ви го покажа кой е бюджетния вариант и може ви да си го намерите. Също е вариант. Че тук много неща ми станаха отворени и да... Мамкози... Търся в Emac да видя какво имам отворено. Ето го. Бюджетния вариант. Така. Така. Ето ви го. Знаете ли защо? Не ви излиза, защото линка става твърде дълъг, когато ви избера точно определена помпа. И за това не мога да пратя този линк. Добре, сега аз ще ви го покажа. Вие си го скриншотнете и си го намерете. Просто в коментар не мога да напиша толкова дълъг коментар. Сега видях. Ето, това е бюджетния вариант, който съм харесала. И вижте как идва с размери на фунията. Това. Направете си скриншот. Да, осъзнах какво е. Дори да не сме разделени с бебето, има случаи, когато просто майката ни тръгва карамата и дори бебето да е при майката, като няма карама, пак ще е адаптирано нахранено. Да, така е. Затова следващия ми съвет е да използвате шишето на Flow and Grow. Целият този механизъм на кърмене, който ви показах, реално е коренно различен на всяко едно друго шише. На всички други шишета, сега ви го отварям. Не знам защо така бавно се отваря, ще ви го отворя. Да. На всички други шишета, сега себе си ще покажа, да показвам сайта. На всички други шишета механизма на сучене е когато бебето смачка между езика и горното непце. И върха ето тук на беберона, без значение какво е шишето.
И това нещо реално е различно от кърменето. Аз, за да кърмиш бебето, искам да сучи бебето ето от тук и да направи вакуум. Когато го храниш от чеше, и не искам да ти смачква зърното, защото това е грешка. Ако зърното е смачкано след кърмене, ей така е криво, значи имате проблем с поставянето на бебето. Ако суче от чеше ето по този начин, след това на гърдата ще се опита да сучи по същия начин. Ама за това ви казвам, че не искам да се давате. Не всеки може да даде 300 лева за помпа, ама аз не искам да давате 300 лева за помпа. Аз ви показвам линк от 60 евро помпата, която е hands-free. Може да си купите и помпа, която е ръчна, която струва 20 евро. Няма проблем. Споделям ви нещо, което съм го видяла в домовете на домашните посещения, на които съм ходила. Видяла съм, че работи добре. Видяла съм, че има добри накрайници и това за мен е работеща помпа. Даже не мога да й кажа на фирмата на тая помпа, марката. Тя е някаква имитация на мамкозото. Мамкозото е скъпа помпа. Да, хубава е, но е скъпа. Идеята ми не е да накарам да си купувате 300 евро помпа. Така че не ме обвинявайте в такива неща. Нямам такива амбиции. Ръчната може ли да пасне на всяка гърда? Не може. Фунията е важен. Извинявайте. Фунията е важен размер. Така. Не трябва да е сплескано зърното ви, когато бебето изплюе гърдата. Зърното трябва да е хубаво кръгло. Сплескано зърно се получава, когато бебето се пробва да сучи на гърда, така както сучи на шише. Преди вече 2 години стана, работех с това шише на Медела Калмата, което беше с различен механизъм на пускане. Тоест, бебето трябва да направи вакуум и не смачква тук ръба, защото и тук от този ръб млякото не излиза и тук си вкарвам пръста вътре. Но Медела си смениха политиката на работа и това те вече не продават шишета, занимават се само с продукти за кърмене и реално това хубавото тяхното шише вече го няма на пазара, просто го няма. От 1 година се появи български бранд, който произведе това шише, което е подобрение на Медела Калма. Отново бебето суче чрез вакуум, а не чрез мачкане на зърното. Отново тук дупката е толкова голяма, че да си вкарам котрето вътре, защото не тук се контролира млякото. Количеството мляко, което излиза и излизането на млякото, излиза от тук. От ето тази кутийка, вътре има клапи, които са в комплекта ви с шишето. Различни размери клапи спрямо сукателния механизъм на бебето и спрямо течността, която слагате вътре в шишето. Ако е кърма, ще се ми с клапа номер 1 или 2. Ако е адаптирано мляко 2, ако е адаптирано мляко лечебно, тези, които са антирефлуксни, те са гъсти, там се използва мембрана 4-5. Или пък ако бебето има вяло механизъм на сучене, ако е преждевременно родено, може да е с по-голяма клапа. Ако ще храните бебето с шише, моя съвет е да храните с това шише. Fall and Grow е шишето. Мога да ви пусна и за него линк. За това шише. Защото това шише реално прави същото. Бебето прави същото, каквото прави на гърдата ви и така не обърквате бебето. Защото на шише смачква, на гърда искаме вакуум и се объркват бебето. Е невъзможно. Пак ги учим. Като ги нямаш те шишета, пак ги учих на гърда да сучат, но да кажем, че една идея по-трудно. А за майките, които няма да кърмят по една или по друга причина, или ще се изцеждат, че дават кърма, там е почти задължително да се използва Fall and Grow, защото естествено какво се случва в тялото ни. Когато бебето е във вас, вие сте бременна, бебето
бебето седи в една специфична позиция, ембрионална позиция, с наведена глава надолу. Последните мускули, които развива бебето, т.е. не развива по време на бременност, са лицево-челюстната мускулатура. Бебетата физиологично се раждат с една брадичка, която е хлътнала навътре, тъй като тази мускулатура тук е недоразвита. И с сученето на бебето на гърда, когато прави вакуум и суче с долна челюст, реално му се доразвива долната челюст и лицево-челюстната мускулатура. Обаче и това нещо, следователно, след това нямаме проблем с захранването, с дъвченето на парчета, нямаме проблем с проговарянето, нямаме проблем с захапката, или да кажем, че това е едно от нещата, които може да доведе до проблеми след това в развитието, ако бебето суче смачквайки беберона, защото смачкването става така. Това е сученето на бебето. А когато бебето суче дълбоко, прави така. Забелязвате ли чак къде ми се мърдат тук? Виждате ли къде се мърдам, като суча? Хем не суча, ами имитирам сучене. Докато при другото е език, непце, език, непце, език, непце. Не се развива мускулатурата. Тук развива мускула на език. Така че за жени, които ще кърмят чрез изцеждане, или за жени, които няма да кърмят, препоръчвам горещо да се снабдите с това шише. За жени, които имат проблем в началото с кърменето и се налага дохранване, отново препоръчвам да се дохранва с това шише, за да може бебето да спре да прави разлика между шише и гърда, да не се обърква и реално механизма му на сучене да е само този, който му е вроден и който знае как да се случат нещата. Сега, след като е минало тока, и да кажа, дохранването, момичета, не е престъпление. Не искам през главите ви да минава мисълта, дохранвам, значи не се справям с кърменето. Често се налага в началото да има леко дохранване. Важното правило, което трябва да запомните. Когато давате на бебето адаптирано мляко, трябва да изцедите гърдите. А ако дохранвате, трябва да изцедите гърдите. Защото какво се случва? Търсенето определя предлагането. В кърменето е точно така. Когато бебето суче, се произвежда кърма. Когато бебето не суче или не се изпразват гърдите, не се спира производството на кърма. Сега бебето сукало и сукало кочимало. Дали сте му шише, обаче гърдите ви това нещо не го знаят. Мозъка ви не го предава като информация, че на бебето не му е достатъчна кърмата и следващото производство е отново толкова, колкото бебето е сукало от гърдите. Обаче ако дадете шише и сложите помпите на гърди, реално, дори и да са празни помпите, вашия мозък получава сигнал: тази кърма, детя произведох, не е достатъчна. Вижте, търсенето продължава. Дърпаме, ще произведе повече. Най-неприятното нещо и обаче най-важното нещо е, че честото изпразване на гърдите трябва да е задължително, трябва да се случва и през нощта. Много е важно. Ако прескочите едно цедене през деня, когато сте нахранили бебето с шише, няма да ви се отрази толкова много в количеството кърма, колкото ако прескочите едно изцеждане през нощта в интервала между 2 и 5 през нощта. Защото тогава ви е пика на хормоните, които отговарят за лактацията. Тогава така или иначе произвеждате най-много кърма. И ако тази кърма толкова много не я изпразните, ако я изпразните реално, ще дадете сигнал и това, въпреки че е толкова много, пак е недостатъчно, да и още. Обаче ако не я изпразните, ще намалее кърмата, а няма да се увеличи. Затова колкото и да ви е трудно, аз напълно ви разбирам и напълно ви подкрепям в това, че кърменето е времеотнемащо, че кърменето може да е трудно, че безсънието е тежко. Но, момичета, кратко е, за малко е. После ще дойде спокойствието, че можеш да си нахраниш бебето навсякъде,
че няма нужда да мъкнеш със себе си шишета, няма нужда да ги миеш, стерилизираш, че няма да се притесняваш. А финансовата страна съвсем не е малка, не е за подценяване. А любовта, която даваш на бебето, грижата, любовта при гръдката, докосването, а да се скатаете от всички роднини, които са дошли в спалнята, за да си накърмите бебето на тишина и спокойствие, да не слушате някой дет не искате да го слушате и това го има. Много е яко. Така че, да, прегръщам ви и повярвайте в себе си, ще се справите. Сега, само да погледна за протекторите нищо не казах. Протекторите, както и на крайниците за помпата, отново се избират по размера на зърното и на ареолата. Не се избират според размера на устата на бебето. Протектора трябва да бъде толкова голям, че когато сложите протектора на гърдата, да няма триене на зърното в силикона и същевременно и да не е много хлабав протектора. Как се слага протектор? Другото важно нещо. Протектор се слага ето така. Хващате го, леко тръгвате да го завъртате ушно обратно, слагате го върху зърното си и го опъвате, за да направи вакуум и да залепне. Важно нещо, нослето на бебето трябва да се пада тук в гънката, а не тук в силикона. Бебето не трябва да се забива така протектора, бебето трябва да му е носа ето тук в гънката, така. Трябва да го захави, а не така. Размера се избира според зърното и протектора се слага така, че всички протектори по един или друг начин имат тук гънка за нослето. Имаше една мацка, която беше написала, че кърмено с протектори. Сложи бебето на гърда с протекторите и след 2-3 минути кърмене махни протектора и подай гърдата на бебето по начина, по който ти показах в началото на лайфа и мисля, че ще се справиш с това, но дори да не се справиш, кърми така, с времето ще махнеш протектора. Сега започвам да чета въпросите, защото са много и искам да ви отговоря преди да приключа лайфа, защото темата е много голяма. Мога много да ви говоря, но както казах, нямам повече време. Трябва да ги пригледам въпросите ви и да изчезвам при другите мами, които ме чакат. Така, бременна 7 месец, така, благодарение, това го прочетохме. Life 30 ви е кода за отстъпка за всички пакети. Само да кажа, че до края на лайфа, ще дам и 1 час след края на лайфа. Life 30 е кода, който може да използвате за отстъпка за всички промоционални пакети, които са в сайта ми, в графа промоции. Може да си изберете. Къде отиде сега? Какво направих? Тук толкова много неща наотварях. Ето така. Това е промоциите. Продължавам да чета. Добър ден, за първи път ставам майка и най-важният ми въпрос е за помпата за кърмене в родилно. Не знам дали има значение, но ще раждам секцио. Да, носи си помпата с теб, защото ако си разделена с бебето повече от 24 часа, ще е нужно да я използваш помпата и да започне стимулацията. Ако сте разделени с бебето само 24 часа, в тези 24 часа искам да си правите така масаж на ареолата и на зърната, както си лежите. Това е достатъчно, но ако сте разделени за по-дълго време, помпата ще ви трябва. Здравейте, бебена съм с близнаци и искам да кърмя. Каква помпа за кърма бихте препоръчали? Ако се наложи кратка раздяла с бебето, има ли нещо специфично при кърменето на близнаци? Да, тези помпи са, тези, които ви ги пратих като линкове, са подходящи за близнаци, тъй като са hands-free помпи и може да кърмите и да цедите двете гърди едновременно. При близнаци позициите са много
специфични. Аз ви показах кръстосана люлка позицията, но реално при близнаци е хубаво да можете да усвоите ето тази, която е футболна топка, защото може да позиционирате и двете бебета. Сега трябва да се взема и второто бебе обаче. За близнаците. Ела тук бебе. Опа, таза ми падна. Така. Имаме си две гърди, имаме си и две бебета. Така. Слагате. Сега, винаги едното бебе ще е малко по-правно от другото, казвам ви го сериозно. Едното ще се справя по-добре. Него го оставяте да го позиционирате второ при слагането. Винаги позиционирате по-проблемното бебе първо, защото все още имате две абсолютно свободни ръце. Позиционирате първото бебе, така. И сега, тук ако сте на хубава възглавница, Матея между другото е много подходяща, слагате бебето така и другото бебе вече някой трябва да ви го подаде в началото или ако седи тук до вас на леглото, просто си го вземате, като се стараете това да не го разместите и слагате и другото бебе. Това е позицията на близнаците, е най-удобна. Или другия вариант да ги кърмите едно след друго, но моя опит с близнаци показва, че бебетата като цяло близнаците винаги искат да ядат едновременно. Ако успеете да имате близнаци, които се хранят едно след друго, лесна работа. Но ако близнаците са ви такива, каквито аз съм работила с тях, като цяло се кърмят едновременно. Здравейте, има ли възможност за консултация? Така, това се разбрахме за консултацията. За Дева Мария, Петя, пиши ми някъде и ми напиши телефонния си номер. Също много е важно да че се обадя и да се разберем. Добре, благодаря, просто искам така, това го така. Здравейте, имам въпроси относно кърменето, как да се свържа с вас. Задавайте си тук въпросите сега, веднага, давай, действай, Ани Ангелова, действай, пиши. Здравейте, майка съм за първи път, бебче вече е на 26 дни, а ние сме с комбинирано хранене. Искам да остане само на кърма, но много ме болят зърната. Чак плача, сучи около 40 минути, после спи 10 и се буди. Лорета, това означава, че бебето ти не суче добре. Имаш болка в зърната, значи няма добра позиция. Събужда се веднага след като спре да суче, което означава, че не му стига количеството. А количеството не му стига, защото слагането на бебето само на зърно пуска или изобщо не пуска кърма, или я пуска в изключително малко количество. Лорета, курса ми "Спасение за кърменето" е точно за теб. Курса ще го намериш в видео и файлове. То е точно за такива ситуации. Всичко съм го описала супер подробно. Стъпка по стъпка, ден по ден, какво да направиш. Напратила съм ти таблици, които можеш да попълваш. Как да проследяваш бебето, колко е изяло, как да оправиш позицията на сучене, как да се оправиш зърната. Всичко това е в курса "Спасение на кърменето". Можеш да го намериш в видео и файлове в сайта ми. Трябва ли да редуваме гърдите, когато кърмим? Да. В началото на кърмаческия стаж бебето ще се храни и от двете гърди като цяло. Особено ако искате да увеличите количество кърма и бебето се сърди бързичко на гърда или я пуска или заспива, означава, че струята му е малка и просто го сложите на другата гърда. В едно кърмене може много пъти да смените лява и дясна гърда. Не е задължително един път да еде от лявата, един път от дясната и кърменето да приключи. Ако имате много, достатъчно вече кърма и лактацията се е регулирала и всичко е наред, имате голямо бебе, може в едно кърмене да е една гърда, в другото кърмене другата гърда. Има жени такива като мене, които аз лично кърмих само от една гърда, другата гърда я използвах за приспиване. Просто аз имам анатомичен проблем. Едната ми гърда има по-малка млечна жлеза и произвежда изключително малко кърма. Произвеждаше толкова колкото да приспи бебето и да го успокои. Реално аз я кърмих от едната гърда, а другата я използвах за приспиване и за успокоение. Така че и това е възможно.
А, всички козметични комплекти на Тьопфер, които препоръчвате, показва, че са изчерпани. Да, проблема им е че е изчерпана пудрата и крема им за против подсичане. Затова и комплекта е спрян, защото те ме питаха какво да правим. Аз съм на мнение, че когато няма един от двата продукта, които аз харесвам, не мога да кажа, че този комплект, нали, аз го представям комплекта като задължителни продукти за вас. Може да си купите другите неща по-отделно или те имат някакви други пакети направени, но пакетите, които аз препоръчвам реално за първи старт, за да задължителни продукти в къщи, го няма крема им за подсичане и пудрата. Надяват се до края на месеца да пристигнат, така че от другия месец да ги има. Съжалявам, немците нещо имаха някакви проблеми с доставката. Така, за компресите говорихме. Става скърпа студена. Имам бебе на 42 дни изцяло на кърма. На устичката се появяват мазолчета. Дали е нормално? Има ли проблем с захвата? Тук отгоре ли? Тук отгоре мехурче. Пробвайте се да изваждате така устната, да не е така навътре устната, когато се кърми. Иначе по принцип не е проблем. Де факто опитайте да извадите устната. Бремена съм в 30-та седмица, но не съм имала все още изтичане на капчици коластра. Има ли за какво да се притеснявам? Не, категорично. Коластрата не е задължително да я виждате по време на бременност. Това изобщо не е признак дали ще имате кърма или не. Не се вглеждайте в това. Какво правим? Чакаме да мине. Не знам за кое ма питаш, Дани. По колко време на гърда трябва да кърмим бебе на 1 месец? Бебетата се кърмят докато има ефективно сучене. Суче, гълта, суче, гълта. Стане ли това вяло сученето или заспи, или се отблъсне от гърдата, го слагате на другата гърда. И там се започва отново. Суче, гълта, суче, гълта. Стане ли там вяло или заспи, или се отблъсне бебето от гърда, измествате го, връщате го на първата гърда. И там отново суче, гълта. Има ли ефективно сучене, бебето стои на гърда. Няма ли ефективно сучене, местите го на другата гърда. Така продължава, докато бебето не откаже приема на гърда. Бебето прави и не мога му дадеш нищо. Нахранило се. Задължително е закупуването на помпа. Отговори какво ви е мнението за ръчните помпи на Медела. Добре, но внимавайте с размера на фунията. Налага се да седя и да давам на бебка от чеше. Трябва на всяко седене да се измива и да се стерилизира или на всяко ползване да се измива, да се стерилизира веднъж на ден. Зависи колко ви е голямо бебето. Ако бебето ви е в първия 1 месец от живота, ви препоръчвам да стерилизирате на всяко използване. А ако е вече по-голямо бебето, може да си позволите да го стерилизирате по-рядко, но по принцип правило е миене и стерилизиране на всяко използване. Аз седих 8 месеца с първото и бях изключително доволна, но лагам си ног помпата. Излиза линка на бюджетния вариант на помпата, няколко модела. Кой е? Аз в болница трябва ли да си вземам помпа? Да, хубаво е да имаш, ако болницата няма налична. При мен 3 дена не ми дадоха детенция и трябваше да се седя с помпа. Да, така е. Бюджетният вариант на помпата не е наличен. Подобие или да търсим? Така ли? Вижте, аз това пък изобщо не погледнах. Дали е така. Не бе, наличен е. Наличен е, ето. Ето го. Добави в количка. Виж количката. Вече не е наличен. Да, за съжаление. Интересно. Съжалявам, да, така е. Ще потърся друг вариант. Важното е да имате различни накрайници.
Това търсете. Всяка болница е различна, някои осигуряват всичко, някои не. Питайте болниците, дават списък. Коя залагалка да вземе новородено за първите дни и седмици, колко бройки ще трябват. Ако бебето си избира различни залагалки според начина, по който се храни. Моите наблюдения, че най-добрите залагалки за кърмени бебета, най-харесваните са залагалките тип черешка. Сега ще ви... те са на Бипс. Значи, дълго и отгоре е абсолютно кръгло топче, като черешка. И Бипс е скъпия вариант, ефтиния вариант има кампал. Точно такива тип черешка. Не е нужно да е скъпа помпата. Ако искате да кърмите, може да си купите и ръчна помпа, е така за всеки случай. Opar Care Baby Hands Free. Да, написали сте коя е помпата. Скролнете надолу, излиза там, трябва да се скролне. Добре, задължително да вземем възглавница за кърмене в болницата. Не, в болницата не. Ще се наместите някакси без възглавница, но в къщи да. Дори да не сме разделени така, просто майките натръгва кърмата и дори бебето тогава има нужда от дохранване. Да, при мен тази помпа не сработи, не успя да изцеди добре. Става въпрос за тази Open Care ли? Смени на крайника. Коя залагалка? Добре, това го прочетох. Аз исках да кърмя, ама не се получи поради ред причини. Бях си взела бюджетна на кенгуру и се мъчих да цедя по 40 минути с нея, докато не ми дойде акъла в главата да я сменя. Понякога ценя, понякога на гърда го слагам. Според вас, кое е по-добре? На гърда, разбира се. Този въпрос не искам да го отговарям. Винаги на гърда. Бебето на гърда е по-добре. Така. Като цяло, кога ще стерилизират помпа и шишета? Докато бебето не започне да се вкарва всичко в устата. Казаха, че през август отново ще е наличен пакета. Ще следим? Да. И аз така знам. И ако имаме много кърма, как ще я редуцираме? Трудно. Обадете ми се, ако имате много кърма. Не се докарвайте до многото кърма, че е много трудно. Нормално ли е първите 2-3 минути при кърмене да имам болка, след това да отминава? Нормално е да имаш по-силно усещане, но не и болка. Нормално е да имаш болка, ако вече имаш разранени гърди и в първите 2-3 минути, даже е много, първите 15 секунди е нормално да имаш болка. След това не е нормално да имаш болка. Веднъж, щом сме закупили пакет, то има ли давност или винаги ще имаме достъп? Мая, пакетите, които са за подготовка, за кърмене, за раждане, за първи гриж за новородено са безсрочни. Пакета, защото те ви ги купувате когато сте бременни, аз не знам колко сте бременни, затова съм ви ги оставила да имате възможност винаги да си ги гледате и през бременността и след като раждате, но пакета, който е спасение на кърменето, то е с давност 30 дни, тъй като там си го купуваш когато имаш проблем. И ако ти за 30 дни не си решиш проблема, не го изгледаш това видео, тези видеа и не си решиш проблемите, то нищо не си направила. Така че за това той е ограничен. Матея е на... не, за близнаци ще ви е трудно. Матея, не, ще ви е трудно с Матеята за близнаци. Да, мисля, че ще ви е трудно. По-удачно е с възглавници вкъщи. Така. Надаваме изключително малко. Чакай да почна. Извинявам се предварително за дългия коментар. Благодарение на всички видеа в YouTube успях да се здобия шишето на Flow and Grow, за което сме ти страшно благодарни. Върши ни страхотна работа за дохранване и аз се чувствам спокойна. За каквото съм ви послушала като съвети и продукти, никога не съм сгрешила. Бебето случи нормално и хубаво захваща гърдата от първия ден след нормално раждане. Но надаваме изключително малко и все плаче, че е гладно.
От една седмица на 1 час редуваме кърмене и дохранване с по 30 мл. Слагам го постоянно на гърда, по 15-20 минути на гърда, но продължава да търси. Преди да започна дохранването 3-4 пъти на ден, имахме 5-6 мокри пелени, но акото беше на 7 дни веднъж. Какво бихте ни посъветвали за увеличаване на кърмата? Пие чайове, но не помагат. Когато го кърмиш 15-20 минути и след това дохранваш, слагай и помпата да изцеждаш. Увеличи общия прием на вода и на чайове като цяло. Деница и 5-6 мокри пелени, но акото беше веднъж на ден. Ако сега като започна да го дохранваш, акото стана ли всеки ден? И какво означава малко надаване? Ако искаш, ми пиши на лични съобщения, за да ги уточним нещата. Така. Казаха ми за инжекции до 2 часа. Кога да разбера, че трябва да отида в болницата, ако не успея да не ми изтичат водите? Да, така, ако са различни кръвни групи, мама и тати, се слага една инжекция специална след раждане, антиде гама глобулин. Кога да разбереш, че отиваш в болницата, ще разбереш, че трябва да отидеш в болницата. Гледай ми видеята за нормално раждане и ще разбереш, че сега аз кърменето не мога да дам цялата информация за раждане, не ми се прехвърля, моля ви. Красимира, да, това са компресите на Кампъл с хидрогел. Какво ви е мнението за замразяване на кърма за по-късно? Ами ако всичко върви нормално с кърменето, няма нужда от това да замразяваш кърма. Има опасност, седейки за да замразиш кърмата, да си направиш хиперлактация. Невероятно компетентна сте, акушер Радост. Благодаря, че ви има и сте толкова достъпна. Цвети, благодаря и аз. Така, връщам се надолу. Бебе на 2 месеца и половина с лек спад на надаването и дърпане на гърда и рев. Яде само на топка и дохранвам своя грол с седена кърма, но и с шише яде трудно. Как мога да засиля потока? Ралица, това е стачка. Кърми в полузаспало състояние на бебето и на топка, както си се ориентирала. Това е механизма на кърмене. На 2 месеца и половина спад в надаването, ама не спад в килограмите, нали? Спад в надаването на 2 месеца и половина е нормално да има. Ако все пак бебето има редовни изхождания, всичко е наред, но се пробвай да кърмиш в полузаспало състояние на бебето. Извинете за въпроса, но предвид изчерпателната информация по време на лайфовете, има ли какво още допълнително да научим, ако закупим определен курс? О, да! Струва ви се изчерпателна информацията, това е една малка част от цялата информация, която съм дала в курсовете, защото наистина информацията е много, случаите са различни и много още неща. Ви показвам и ви казвам и съм ви го... Тук съм малко по-хаотична, защото искам да ви дам колкото са може повече различни варианти. Да, Донка, има какво да научите, много има какво да научите. Много ви благодаря за информацията и отделеното време. Беше доста полезно. Бъдете здрави и все така всеотдайни и това, което правите. Благодаря ви много за отговорите. Видеообучение, кърмене, първи грижи или пакет видеообучение, раждане, кърмене трябва да си... Кърмене плюс първи грижи или раждане плюс кърмене. Ами, виж сега, в курса първи грижи за новородено, чакайте сега пак да ви покажа, в курса първи грижи за новородено ще получите всичките първи хигиенни грижи за новороденото, които са къпане, обличане, събличане, смяна на пелената, колики и такива работи. В курса раждане ще получите всичко. Ето сега тук, като влезете в видео и файлове, може да разгледате какво включва. Ето, първи грижи за новородено курса. Той включва, ето тук отдолу е описано какво включва и може, нали, това е за първи грижи. Ако отидем в курса
раждане, нормално вагинално раждане, този курс включва ето това. Прочетете ги и се преценете кой пакет е по-подходящ. Ако ще раждате нормално, трябва ви, честно казано, пакета, който е цялостна подготовка, защото в цялостна подготовка са включени нормално вагинално раждане, кърмене, двата модула, успешен старт и проблеми, първи грижи за новородено и захранване на бебето. Ако ще раждате секцио, тогава ви трябва пакета, който е кърмене и първи грижи за новородено, защото няма да раждате нормално, не ви трябва този курс. Така че спрямо това какво искате да научите, на коя тема си избирате пакета, който е подходящ за вас. Така. Кода, пак да напомня, е Life30, защото, момичета, след като изтече този код, следващия код ще е Life15. Ще е до края на седмицата за 15% от стъпка. Бебето ми на 1 месец и откакто са ни изписани ака веднъж на 3-4 дена доста голямо количество. Първоначално беше предимно на адаптирано мляко, но сега предимно кърма. Въпреки това си ака на 3-4 дена веднъж. Том пиша редовно, всичко е наред. Колко време продължава обикновено една кърмаческа стачка или индивидуално? Благодаря ви, Рали, за съжаление, абсолютно индивидуално кърмаческата стачка. Благодаря за отговора на всички мои въпроси. Обмислям да идвам доста често до вашите лайфове. Благодаря, Цвети, добре дошла. Този месец съм ви планувала, само че казвам ви ги, но не ме сърдете, ако не се случи това, което съм планувала. Но съм ви планувала следващия лайф да е на 18 август. Ще се постарая, но моля ви, ще ви уведомявам в социалните мрежи кога е лайфа, защото наистина опитвам се да го вместя някъде между всички други ангажименти. Момичета, оставям ви, защото в 12 часа трябва да съм на адрес, сега е 11:30. Нямам никакво време повече. Благодаря ви за вниманието. Имате 1 час, в който може да си вземете пакетите от някой пакет от видеокурсовете ми с лайф, с промокод LIFE30. Ако гледате това на запис, може да използвате LIFE15 за 15% отстъпка.